Извадих хора само ни... Да, и днес ще играм TNT так. Ти как го е, какво ти ПВП? Нали TNT ще... За другото за първ път го играя. И аз на този мап за първи път го играя. И ми нещо... Давай. Чек. Нови мапове. Сега. Трябва да почнеш клипа на ново. Няма нищо, спокойно. Майка ми го пробва. Няма спокойно, то няма да се чуе много. То не, че при мен такова тая. Не! Добре, тито ни ма фана. Не ма фана обаче. Това е странното. Гутан так, гайс, гутан так. Но тук няма къде да ходиш. Уй! Ето го TNT-то! Си ли здравуй, качества на фонтан! Беги, че идва турски тролцен! Майко! Идва турски картоф! Беги! Стоп, магони! Помощ! Ти обичаш гониш ме? Па се вземи! Ела, не ми прадни! Искаш да ти кажа, че... Айди! Нищо! И аз TNT! Гутан так! Нива искам! Гутен так! Нива искам! Картофи! Като... О, snowballs! Взех, Аз съм се snowballs! скрил на едно много яко място. Аз тук си търчам из дамап. Някаква женичка, малбичка. Маля, TNT-то е точно пред мен и не ме вижда. Не, това не е. Аз се скрих при някакъв пич. Имам 8 снежни топки. TNT-то е точно пред мен и не ме вижда. Човек. Съм да TNT, не съм да TNT. Все още. TNT! Ти си TNT-то. Вече не си. Вие къде сте някъде около спал? Беги! Фаре, заклипаше. Къв си ти, бе? Имало! Да ми го край, бац. Аз съм TNT-то. Айде. 20 секунди да убия някой. Аз съм TNT-то, човек. Айде, рип. И аз съм рип. Не, аз май не съм. 3, 2, 1. Аз не съм рип. Не, рип съм. Не съм. Мен нещо много ми лаги. Защо така ми лагва нещо? Какво става, е? Ловля е лаг. Ама то всички лагват. На те полагва ли ти? Не. Какво става, е? Нещо много ми лагва. Значи, що вървя с 80 FPS? Окей, лага се оправи. Какъв тайн проход си намерих. Ебать, якия проход. Аз искам да съм в топ 5. Друго не ми трябва. Ебать, якото, аз се качих тук при буквите. TNT Game Hypixel. Аз се качих на буквите. Как? Някакъв проход. Ама те на високо ли са? Да, аз съм върху къщите, върху най-високите къщи. Дет не се стигат. Мале къде съм се качил. На това лоби има хора, обаче не ги виждам. Аз мога да мина отзад при червените такива нарисувани неща. Окей. Аз искам... Окей, ако искам и тук да оцелея... Аз отивам на TNT паркур челенджа! Ого, TNT паркур челендж.
Аз съм Айде. се скрил и като стана в топ 5 съм много доволен. Еми аз паднах, така ще скачваме. Горе-долу къде се намира това? Еми като отидеш на спауна веднага назад, то ти... Не, чека, нещо ми лаги, сега съм на малко чанко. Мали, къде е TNT-то, бе? Това Дено да не ми възможно ли намери. е? Не. Сега май ще ни спълнва на спауна. Да. Окей, аз Йой! бягам на някъде. И аз съм TNT-то. Супер, аз съм TNT-то. Умиря, бе. Аре, рип съм. Айде, рип съм. Нема. О, леле, рип. Човек, искам да опитам да вина паркура, чак. Да, аз съм рип. GG. Оф, леле. Аре, поне съм топ 5. Бати тъпия мап са направили тия. Къде си ти, бе? Ти не умря ли, бе? А ти си умрял. Като те спълна, я отиди назад и виж паркур челендж там. И, окей. Ами той аз умрях, това. Ами това ще бъде от клипа.